Втория ден на форума беше посветен на темата интерпретация или сторителинг, или как разказваме наследството. В край на краищата опазваме обектите на културното наследство заради историите, които носят те, защото провокират хората, провокират диалог, провокират да научим повече за миналото си, да осмисляме настоящето и да вземем по-добри решения за бъдещето. Нали така и ни обединяват. A monument is a text, but you have to understand this text letter by letter, and in the end you can read it, because narrative is a way to communicate with emotions, historical facts, for instance, to make you understand for a broader public. That's a good thing, if it's based on a proper scientific research done before the narrative and the story. Музеите в България са като катедрали, като храмове, в които смирено влиза посетителя и трябва да се почувства малък и понякога нищожен. За жалост, те не поставят посетителя в центъра. Често, за жалост, също нямат достатъчно хора, които да работят там, които да се занимават с посетителите. По-скоро там работят археолози, биолози, етнолози, хора, учени, които се занимават с научна работа. И това е много необходимо и много важно. Но за нас музеите са посредник между тази научна работа, тези невероятни открития и публиката, която да отиде и да ги преживее по някакъв начин. Основното нещо е историята, разказа. Какво се опитваш да кажеш на аудиторията, която ще дойде, какво ще види тя. След това вече това се облича в сграда, ремонт, защото един архитектурен проект включва цялото преживяване, като помислиш от влизането, като се обърне посетителя какво вижда около себе си, какво преживява, какво усеща и как излиза. В музеите в днешно време високите технологии и изкуството, което ние създаваме, както и много други наши колеги по света, имат място, за да може да разкажем историите. Както разказваме историите за миналото, така може да разказваме историите и проблемите на бъдещето, които ще срещнем. Може да се създават интерактивни инсталации, мултимедийни immersive experiences. Може да се правят projection mapping върху фасади. Всички тези похвати смятам, че могат да намерят място в днешните музеи и нашите културно-исторически обекти, за да може да разкажем по един лесен и достъпен начин на публиката въпросните истории. Трябва да бъде динамично. Тоест, буквално всеки човек да създава своя собствен опит, влизайки в това пространство и разбира се, създавайки своя собствен опит, той би могъл да бъде насочван, т.е. режисиран, сценографски или драматургично в случая, защото има драматургия на музейното изживяване или в случая на архитектурното изживяване, сам да припознае или да не припознае. Той може да не е съгласен с част от това, но да има възможност да се докосне до тези примерно 5 пункта в рамките на неговото посещение на сградата или около сградата и така да изгради своята гледна точка. Първо трябва да се избягва от линейния наратив, който да е паралелна пропаганда, синоним на пропаганда. Било то за или срещу определени политически идеи, да го кажем така. Такива по-интересни, забавни, но също време обучителни форми в самата конструкция на такъв тип форми обикновено публиката е съсъздател на съдържанието. Ние задаваме, да кажем, рамката, но всъщност самата история се пише и се довършва от всеки един от потребителите. Това, че всеки човек има свой разказ, мисля, че това наистина помага, защото тези разкази не са произволни. Примерно разказите за Белене, те са всичките в една посока. Хората разказват как са пристигнали там, защо, какво са преживели и така нататък. Разказите за Бузлуджа са малко по-различни, защото една част от тях преповтарят онзи официален наратив, който тогава е бил изработен и към който доста хора и досега се придържат. Други обаче разкази за Бузлуджа са много ценни именно с това, че се отклоняват от този наратив и те са коректив или те предлагат алтернативен разказ, който ни помага да осъзнаем цялата сложност и многопластовост и противоречивост на това минало. А разпадът обаче, тук парадоксално е спойката, която държи бетона и непреодолимото желание да искаш да се връщаш на Бузлуджа.
В никакъв случай не искам да се унищожава. Тази фантазия, този утопия за онова, за тази надежда за бъдещето, точно защото е разрушена, това е интересно. И такава искам да остане. Там може да се случва всичко. От прожекции, от кинофестивали, музей, който да можеш да пипнеш, да усетиш историята. Мен ми се струва безкрайно любопитно място. History, it's a sort of box, even a sort of black box. So even if you know the facts, you can't be sure what else is hidden in the box. And so many people are scared of this box called history. But it throws a shadow into the future, always. You can't avoid it. As long as you don't deny and overpaint all these traces, you can rely on it. That's your fundament. So it's better to reflect this actively, proactively, instead of covering it with sand or with concrete or with earth, hoping that grass grows over it. Because denying never helps you to create a prosperous future. So history is always going to be sensitive. And here, it's about recognizing that recent history is usually the most delicate, not just in Bulgaria, but in many countries. And that's something that we should be able to deal with in a mature, informed way. Смятам, че този форум беше един необходим и много логичен завършек на тази година, който всъщност е прехода между въпросите и проблемите, с които се сблъскахме в работата си през миналата година, преход към решенията, които тепърва предстои да открием. Освен завършък, този форум всъщност за мен е начало. Началото на една дискусия, една широка дискусия, която е много нужна на нашето общество, не само за тази сграда, и за много други сгради.